Емили, кой те бута? Мале, че бърз, Райан. Айде наобратно. Ела да избуташ наобратно. Райан, ела тук да избуташ Емили. Къде отиди там? Айде, виж, Емили чака тук някой да я избута. Райан. Ела тук. Ела, писанчо, айде хвани се, избутай Емили на другата страна. Айде, давай. Още. Браво на Емили и Райан. Райан, къде буташ? Точно така, до края избутай. Пусни, Емили, пусни. Я покажи как се върти перката. Пусни перката да се върти. Къде се върти перката на самолета, бе? И свири. Да, искаш наобратно? Айде наобратно. Райан. Ела тука. Ела, писанчо. Айде бутай Емили наобратно. Айде. Тя чака пак да я буташ, да? Ти си нейния шофьор. Айде, давай. Виж. О, какво е? Ставай, Райан. Ставай. Айде, кой ще избута, Емили? Кой ще избута? Ела горе. Виж, Емили чака някой да избута. Айде, виж, давай, айде, бутай. Няма кой да те бута. Райан сърдит. О, писа.